Здравей, началник, имам един въпрос, тъй като се чуя какъв микрофон да взема, XLR добри ли са? За какво ти трябва маузап? Чат някои хора ми казват, че пръщят, когато вкарат кабел отзад, където може да сложиш и слушалките. Благодаря предварително за отговора. За какво ти трябва? За Discord и за стриминг. А, вземи си USB микрофон. Задължително. Вземи си AT2020 и забравяш. Обещавам ти. Обещавам ти. XLR микрофон не ти трябва никога. Виждаш един ето тук, гарантирам ти, това нещо не ти трябва. Обещавам ти, че не ти трябва. Не го искаш. Защото XLR имат по-евтини от USB, затова питам на добре. Значи виж сега, изглежда, че са по-евтини от USB-тата, но като ти трябва или някакъв Phantom Power, или някакъв пулт, или нещо такова, или някакъв просто XLR интерфейс, не го искаш, не излизат по-евтино, обещавам ти. Аз имам Yamaha MG10XU, имам и Scarlett. Scarlett-а ми е аудио кепчер картата, за да можете да чувате звука тука и Discord-а едновременно на стрима, а Yamaha-та ми е сплитера, за да мога да говоря с микрофона и на двата компютъра. Не ти трябва, вземи си AT2020 и забравяш, обещавам ти. Пълно е с супер добри микрофони, иначе, освен AT2020, което е най-големия комерс, Shure, Rode и Sennheiser имат много добри варианти. И трите. Ами Blue Yeti. Yeti-то е морално остарял микрофон. Мисля, Yeti-то е old as fuck. Затова не го препоръчвам. Иначе Yeti-то е чудесен микрофон. Но просто е старичък. Нищо повече от това. Имаш един микрофон Genesis Radium 300 XLR USB. Знаеш ли за него? Genesis не ти препоръчвам. Значи вижте, сега ще го направим. Няма проблем. Правя го, защото аз трябва да си купа микрофон. Защото с новия компютър ще ми трябва USB микрофон. Искам нещо по-така. AT2020, виж, този изглежда много интересно, няма да те лъжа. Elgato Wave е много добър. USB-C anti-clipping. Знаеш ли, мога това да игра? Може да си взема такова. Ще взема Elgato-то, чат. Ще взема Elgato-то. Има ли ръката? Я чай секунда. Ще взема Elgato-то при всяко положение. Ще го пробвам това Елгато, ще ви кажа дали става. Не, няма сега да го поръчам, обвисле. Е, това го препоръчвам супер много. Това е най-добрата USB Capture карта. Значи, това е варианта за Boom Arm. То Boom Arm изглежда мега яко, между другото. Изглежда сякаш няма да скърца.